Съзряването и оформянето като личност е труден етап от човешкия живот, от който много родители се страхуват. Един от най-важните фактори за възникването и развитието на агресията сред подрастващите са неправилните модели на възпитание в семейството. Някои родители неправилно възпитават в агресия, като поощряват отмъщение или показват свое агресивно поведение, което се копира от децата им. Подрастващите се учат, като наблюдават останалите. Това е процес, познат като моделиране чрез подражание. Агресивното поведение на нашите деца е резултат от агресията в обществото като цяло. Агресията в съвременното общество нараства все повече и повече, въпреки цивилизационното израстване на Homo sapiens и развитието на технологиите. С промяната на общуването днес се променят и способите на агресия и насилие. Освен в реална среда, агресията в човешките отношения се пренася по-често в дигитална среда. Това е най-разпространеното насилие сред подрастващите и се нарича кибернасилие или кибертормоз. То включва създаване и разпространение на обидни, заплашителни и подигравателни снимки и текстови съобщения, които уронват достоинството на младежа или го унижават. Може да става дума за снимането на момче или момиче с мобилен телефон и разпространяването на снимки или видеозапис без негово съгласие, кражба на профили, обиди, разпространение на слухове в социалните мрежи и още много подобни действия. Те са изключително травматизиращи, защото запечатват и популяризират акта на насилие. По този начин нанасят сериозни психологически проблеми у подрастващите. Статистиката показва, че случаите на тормоз в интернет през последните две години е нараснал с около 40%. Борбата срещу този вид насилие е изключително трудна, защото е почти невъзможно да се установи личността на насилника. Много често той е скрит зад фалшив или откраднат профил. Има и случаи, в които насилникът застава открито срещу жертвата си, но в ръцете си държи компромати, което разколебава жертвата да потърси помощ. И все пак възможности за успешно справяне с проблема има. Един от вариантите е, когато травмиращата ситуация бъде ясно изречена и представена пред близките, а с тяхното посредничество стигне и до специалистите – психолози и педагози. Тогава започва разплитането на проблема. Специалистът изследва вътрешния свят на индивида насилник, семейната и приятелска среда, в която е формирал своя характер, както и дали самият той е преживял заплахи, подценяване, дискриминация или отхвърляне в определена възраст. Специалистът работи така, че да накара насилника да си представи същата ситуация, но в нея жертвата да е той и му разяснява, че има и други алтернативни поведения и те трябва да бъдат потърсени. Той може да бъде насочен към участие в кампании за благотворителност и доброволчество. Хората имат нужда от това да им се покаже, че са обичани, независимо от допуснатите грешки. Те трябва да виждат, че ние се отнасяме с разбиране към проблемите им, че сме готови да им помогнем тогава, когато се нуждаят от това. Дали хората, които са агресивни, ще продължат да бъдат такива или успешно ще заемат полагащото им се място в обществото, зависи от всички нас.